Сени Сенянка и в днешния ден застава на левия бек на ЦСКА. Доста са новините около групата. Пък съдии са били ударени от подобни пиротехнически способи. Достатъчно е да споменем, че физиотерапевтът точно на ЦСКА Иван Христов беше жертва на подобно деяние преди време. В матч срещу Левски. Бакардион центрира в наказателно поле. Шанс за Локомотив Пловдив 1-0. Паскаля с много интересно подаване за Джовани. Топка в наказателното поле за Джовани. И много трудна позиция. И все пак Бакардион прави резултата 4-1. Дали това е подаване от Джовани? По-скоро не. По-скоро опита да...